Спецакция в Благоевград днес. Задържани са двама полицаи, един от които е шеф на местният БОП, а другият е служител в Първо РПУ. Разследването започва преди месец и половина. Две жени почти едновременно подават жалби срещу Мартин Филипов за това, че ги склонява да проституират. Двама полицаи пък карат жените да оттеглят жалбите си. Оказва им влияние за това, че следва да бъдат при всички обстоятелства оттеглени жалбите. Уговаря среща с едно от трафикираните момичета. Тази среща се провежда в кафене на следващия ден след първия разговор. Изключително убедително този служител на БОП е обяснил на жертвата ни на трафик на хора, че Мартин, цитирам, наистина достатъчно е лежал в затворите, че полицаите са пресилили нещата. След натиск, едно от момичетата решава да оттегли жалбата си. Когато отива в полицията, един от служителите там разговаря с нея и разбира, че има намесен полицай. Така започва разследването на отдел вътрешна сигурност, а след това е на прокуратурата. Свидетелстват наистина шокиращи обстоятелства за сериозна престъпна дейност, която е прикривана на практика от полицейските служители. Единият от полицаите е Петър Кънев и е шеф на БОП Благоевград, а вторият Стефан Филипов е от Първо районно управление, също от Благоевград. Вътрешният министър Румяна Бъчварова заяви, че по случаят се е работило дълго време. Много отдавна подготвена, много добре подготвена операция. Има и наши служители и просто показа как действаме безкомпромисно. Най-важното е това, на което много държим, е да при подготовката, разработването да сме сигурни, че можем да доведем целият процес до край, да издържат доказателствата, ако има нещо, което ни бави е точно заради това. Изисква се време по всеки един случай, за да може да се подготви така, че да има резултат. Преди години Мартин Филипов е излежал присъда за сводничество и трафик на жени във Франция. В България той се занимава още и с измами. За новините на ТВ+, Борис Николов.